да си направя едно пано, имах силиконов пистолет в къщи, имах необходимите миди, плоскостите ги взех от мой познат мебелист. И така, започнах, направих едно пано, хареса ми, направих още 2-3 пана, но мидите свършиха и трябваше да чакам следващата година, за да се събера повече миди. Миналото лято, докато хората се излежаваха на плажа, аз събирах мидички. Необходимо е силиконово лепило, с което си правя цветята и след това се сглобяват върху плоскостта. Случва се, когато сглобявам, разглобявам, правя наново, докато ми хареса крайния резултат. Има дни, когато от сутринта ставам и започвам, нямам търпение да започна да правя пана. Понеже станаха много вкъщи, мислих, че може би ще се хареса на хората, тъй като е нещо различно. Преди това рисувах картини, керамиди, но и търсих нещо по-различно, нещо, което да впечатли. Преди 4 години, когато дойдох тук, започнахме с мъжа ми да правим фигури и сакси от стари автомобилни гуми. И той ги изрязваше, сглобяваше ги, аз ги рисувах. И самото рисуване ми харесваше, но поради здравословни причини трябваше да спрем да ги правим. И аз реших да продължа с рисуване на картини. Така че отскоро рисувам. После пробвах с турски керамиди. Последствие вече с мидите, тъй като исках нещо по-различно. Правя си цветчета. Така. Самото лепене става лесно и бързо, за да ми е лесно после. По големина ги подреждам и по форма, понеже имам различни видове миди. Правя и различни видове цветя, тип розички, маргаритки, в зависимост от това каква е мидата. Оцветявам цветчетата. Да покажем как става. Четка. Боядисваме медичките, което става лесно. И следващата стъпка е да сглобим паното. С тук приготвените цветя ще се опитам да направя композиция. За някои от паната използвам вази. Дървени вазички и също така изкуствени цветя, листа, зелената част на изкуствените цветя. Така, първо слагаме силикон и залепваме. Така, залепваме останалите две цветчета. Последно дървен е, да. Мъжът ми ги прави на струк. Той е дърводелец през свободното си време. Хоби. Това е по-питкавата част. Лепенето на... Да. Понеже... Трябва бързо да се работи,
тъй като тези листа се стапят от силикона. Където има, получават са конци от самото лепило, които после с пинцета ги почиствам. И това е готовото пано. По принцип не търся вдъхновение в нещо или някъде мисля, че се е вътре в мен. Това, че правя неща, които радват хората и се харесват от хората, оставя удоволствие на мен.